Историята на града, който отказваше да падне. Той започнал като малко гръцко селище на брега на Босфора. Името му било Византион град, роден от легенда, поставен на място, което боговете сякаш избрали. Минавали векове, докато не дошъл човек, който ще промени съдбата му завинаги – Константин Велики. През 330 година той превърнал Византион в столицата на своята империя. Нарекал го Константинопол новият Рим. И градът засиял. Високи стени го пазили от ордите, величествени храмове събирали молитвите на хиляди, а Света София била сърцето на вярата и символ на силата. В продължение на повече от 1000 години Константинопол устоявал на арабски обсади, на кръстоносци, на варвари от далечния север. Но никой град не е вечен. През пролетта на 1453 година небето потъмняло от дима на оръдията. Мехмед II, наречен завоевателя, дошъл с хиляди войници и с амбицията да пренапише историята. Дните на Константинопол били преброени. На 29 май градът паднал. Последният император загинал с меч в ръка. А минаретата на новите джамии се издигнали там, където преди звънели камбаните. От тук нататък това бил столицата на Османската империя. Но името Константинопол бавно започнало да избледнява. Хората вече казвали Истанбул от старото гръцко към града. И през 1930 година това станало официално. Днес Истанбул е мегаполис, живеещ на 2 континента. Но ако се заслушаш в шума на вълните на Златния рог, може би ще чуеш ехо от камбаните на Константинопол и стъпките на хиляди години история.